Mahallesi'nde ve o bir kızın adını unuttum. Neyse. Güler'den. Stoy Peresero, Talenti Semesto, Tripatito. Музика! Момент. Следващата петък Ахмед, когато е забрал да покане Трипатито, следващия петък прави в Еверген на сина си сватба. На Еверген. Предполагам, всеки ще знае къде е. Да запълня на сватба от името на нашия приятел, когото е забравил. Музика! Продължаваме дарението с семейство Карамет. 50, 100, 150 евро на семейството на Карамет. 5 евро за викача. И така продължаваме дарението. Айде, моето. Чакай малко. Чакай. Сега виж какво ще направим. Момент, аз ще изукаме. Спокойно. 50 евро за Нехан, не можа да присъства от Севайлин. И 100 евро от Севайлин и семейство за виновника. Изчакай така. 150 евро от Мечо и семейство. От другия Мечо, шурека на нашия Мечо, дава въпрос и Витоша. От Витоша Мечо 150 евро от семейството. И за музиката, топък звукане. От Метини семейство, машетката, 100 евро за виновника. Музика! Бащо! Момент! От коя? От Чеврет, 100 евро за виновника. Бащо! Благодаря на танцуващ, продължаваме даряването. От Тунали семейство 100 евро. От Сунали семейство 100 евро. От Гюнали семейство 100 евро. От Печо и семейство 100 евро. Музика! Благодаря ви, танцуващи и на даряващите. Сергей се намира при мен, моя брат от Мишо да дойде на дансинга. Сергей не можа да присъства на неговото нещо 50 евро от Сергей за Мишо. Живи, здраве да сте. От Сергей и семейство 100. 200 евро от Сергин и семейство, 250 евро от Сергин и семейство. Музика!
Кенан. На Фатмето сина. Тебе всеки да познава вече. С Севгин, значи всеки да познава. 5 евро за най-добрия. 5 евро за фантастика. 5 евро за камерамана. И 100 евро за виновника от Кенан и семейство и Фатмето. 5 евро за викача от Севгин. Музика! Малко разширете дансика, ако обичате. Малко така. Момент. Патрона Ласо. Това оче е на патрон Касим. От Галчо, от нашето семейство и от Галчо, 100 евро за виновника. Музика! От Валерий Санка 50 евро за виновника. Каква музика искаш, моето момче? Най-добре, то сме комшия на мене. Музика най-добрата. Бърза. Какво? За виновник 100 евро от Джаго. 10 евро за музиката. 5 евро за викача. 5 евро за чантата. И 5 за камерата. Сега ти си. 5 за музиката. 5 за викача. 5 за камерата. И 150 евро за виновника от семейството на Сейхан. Сокале, марка за тази периода. Музика! Тук искам да свича. Малко се да прековиш.
Demin hiç yapmadın böyle. Başladık fantazya, fantastika, sen hepten delirdin. Dur Сега почваме, сега Dur почваме. dakika bitsin be, dakika bitsin. Durun azıcık be. Siz de göreceğiz. Продължаваме даряването. 100 евро от Ахмет и семейство. 100 евро от Мишо и семейство. Съпругата му в момента е няма. Айде да те види колко си добър. Тия момчета му го играят. Да види какво ще направиш. Музика! Елате на нас, тук. Я се напред, моля си. Айде, дръпнете сега. Настрани. Още, разширите нас. Разширите. След малко ще го видим клавиатиста колко е добър. Продължаваме даряването. От Ремзи и семейство 100 евро. Да е жив и здрав нашия приятел за виновника. От Мустафа и семейство 100 евро за виновника. Леле, да, моето. Чакайте, дете бързо, чакайте малко, елате на дансинга. Момент, елате. От лялето 50 евро, якам да ги да ви взимава къде ще учи. Къде е Мустафата? Семейството на Мустафата да бъде. Музика! Няма се разсъдиш как. Аз преца. Я децата малко да настрани. Моля се. Айде, който има дете да се вземе дете. Моля се. Музика! Ато идеме. Песни! Специално за Ремзито! Яшо да бояне! Barošo, ajde te. To su uskjena kelesa. Je stara kelesa. Gdje mi kelesa? Един е Стански кючек за нашия дебелак, от чуем. Музика! Значи може да си да играеш от пенсионер. И така продължаваме дарението. От Джими и семейство 100 евро. От Карчо Зетно 140, 50 евро. От Сарито. От Шазето 50 евро за виновника. Браво, винаги да се дневни за евро. От Виолета 100 евро. От Цанко 50 евро. От Радка и семейство 100 евро. Музика!
Каква музика да бъдем, колега? Ти не беше тук. Така. Продължаваме дарението. От Яшари семейство 100 евро. От Юсенчето, добре. От Чаката и Севгю 100 евро. Каква му караш така? От Желата семейство 100 евро. От Чотко 100 евро. Музика от Себайдик 100 евро и семейство. От Ритко 100 евро и семейство. Музика!